При мен сякаш винаги е имал едно вродено любопитство към света, но в по-малките години сякаш не бях толкова ориентиран, но за щастие, може би около 5-6 клас попаднах на доста добри учители по химия и по биология. И от тогава за първи път опитах да участвам в различни състезания и сякаш се получиха нещата и реших така да задълбая все повече и повече и мисля, че като с всяка наука, колкото по-надълбоко влизаш, толкова по-интересно става. Отидох на Олимпиада и естествено на опит на 7 клас станах една от последните. Казват се, че може би биологията не е моя предмет, макар че имах естествен интерес към природата. И година по-късно бях приета в Националната природно-математическа гимназия с най-висок бал, паралелка биология с английски. 3 години по-късно вече съм част от националния отбор на България за Международната олимпиада и надявам се другата година да завоювам медал и да наследя моите приятели от отбора. Всичко е тук и за това. Ученето за мен е начин да достигна крайната си цел, защото преди 2 години като цяло реших, че искам да се занимавам сериозно с научна дейност и смятам, че ако продължавам така систематично да се готвя да постигам целите си последователно, накрая ще постигна и главната си цел. А тя е да работя като научен работник в областта на биотехнологиите. Ключовите умения за Международната олимпиада е човек да е доста комбинативен, доста съобразителен и то в рамките на едно доста кратко време. Т.е. да можеш да се умееш да обработиш голямо количество информация за много кратко време и да се ориентираш така, че да извлечеш единствено това, което ти е нужно. Имаше един, който е работил с 2 пипети едновременно на практиките. Да. А това е Гинко. На сливи прилича. Не, нищо. Тази година това ми е второто участие в Международната олимпиада по биология. Като миналата година тя се проведе в Виетнам и успях да взема грамота за отличие, а тази година се представих доста по-добре и взех сребърен медал. Бях приета и в художествената гимназия, бях приета и в НФМГ, но аз сама избрах да отида в НФМГ, защото исках да се занимавам с биология, беше ми толкова интересно, исках да се състезавам. Някакси дойде някакво самочувствие, че съм редом до тайванци и руснаци, и китайци и така нататък. И разбрах, че всъщност е възможно. Възможно е българи да се справят добре на такъв висок форум като Международната олимпиада и с много труд, според мен, такива резултати биха могли да са по-чести в бъдеще.